Е така, като музикант, като педагог, като едно от най-популярните имена в културния живот в града, как ще оцените работата на местната власт с младите таланти? Как ще оцените местната политика в сферата на културата през последните години? Не обичам да давам оценка, но ще споделя, че през последните години направеното от общината е крайно недостатъчно. Имам в предвид постоянното оправдание, че за култура пари няма. Моето мнение е, че пари има и могат да се намерят, но стига човек да има желания, идеи и да покаже начина и най-рационалното им използване. В нашия град са произлезли много бележити имена на дейци на културата, а имам възможността да работя с деца и с младежи и виждам какво талантливо поколение расте. Талантите на Ямбол ми се иска да останат тук в нашия град, да ги съхраним, да им подадем, разбира се, ръка, да им подаваме. Кметът и общината задължително трябва да бъдат на първия ред при всяка културна изява в града. Накратко, вашите идеи за развитието на културата, за поощряването на младите таланти? Младите хора са важна част в живота на всеки град. Развитието на Ямбол и като град, но и като областен център може да стане, ако уважаваме зрелите творци, но стимулираме и подадем ръка на младите таланти. Те са не само образовани, талантливи, но знаещи, можещи, искащи да покажат това, което знаят в нашия град и то пред нашата публика. Мисля, че към общински бюджет може да бъде създаден фонд, който да стимулира, да помага на младите таланти. Разбира се, имам в предвид парите да се харчат чрез да се прави конкурс, с който да могат да се изразходват парите по най-рационален начин за работещите и даровите деца. Общината е тази, която наистина трябва да съхрани младите ни таланти и да ги запази в града ни, но в същото време да им помага да имат изява не само в Ямбол, в град София, но и по света и в по-големи сцени. И последното, което искам да ви попитам, според вас са какви приоритети за разширяване на престижа на града като културно средище трябва да има кандидата за кмет Мариета Сивкова? Конкретни неща ще залегнат в програмата й. За мен в лицето на Мариета Сивкова, кандидата за кмет от Българска социалистическа партия, намирам съмишленик, с който можем да реализираме много интересни проекти, чрез който да разширим и престижа на Ямбол, не само в регионален, но ми се иска да стане едно европейско средище на културата. Това е моето желание. Надявам се да го постигнем това нещо. Да запазим това, което е в момента създадено в града, защото то е много важно, но и то да бъде наша запазена марка. Нещо специално, за което да разберат всички останали, дори и не само в България, но и целия свят. Надяваме се и вярвам, че в нейната програма ще залегне и запазването на културно-историческото ни наследство. Какво имам в предвид? Имам в предвид запазването на паметниците на културата, чрез тях да се инвестира в културен туризъм и, разбира се, спечелването на проекти, с които можем да докажем, че Ямбол може да бъде един достоен, красив град с усещане за традиция, но и с модерно разбиране.